Какво си мислят жените и какво си мислят мъжете, че е грим без грим. Така, разчертавам си, половината лице не е много сръчно. Тук е за жените, тук е за мъжете. Не, обръщам. Жените винаги се прави, затова са отдясно. Съвсем лек фондютен. И покривен фондютен, с който ще кажат, кожата ти е много хубава днес. Моля ви се. Този фондютен просто го обожавам, скрива всичко. Изглежда зашеметяващо отблизо. Като трябва да хода на среща, винаги го слагам него. Аре, не винаги, ама често. Ще си кажат, вау, кожата ти е супер. Вижте кожата ми с този фондютен и с този. Даже пудра. Така са излагани още повече. Това е фондютена. Между другото е водоустойчив. Оставям го долу в коментарите. Мъжете доста се възбуждат от точна линия. Не учете си да си правите. Руш. Всяка жена би го забелязала. А мъжът ще сметне, че имате загар. Ето да, оголемяващо червило. Ще сметне, че просто имате страхотни устни. Гланц за жените. Харесате видеото за още такива.